Мястото е много комуникативно. А, нали говорихме да е в центъра? Широк център. Да, не, ама това е дружба. Е, какво от това? За 15 минути с метрото може да стигнете до центъра. Дори хората, които живеят на центъра, не могат да стигнат за 15 минути. Ти какво мислиш? Ами, позитивно е, светло, определено има дух. Мхм, усеща се, да. Ако знаеш как духа от дограмата... Добре, в обявата, нали, пишеше, че има добра изолация и нова дограма. Е, дружба си е малко изолация, макар и широк център. Все пак, къде е пишало, че има в целия апартамент дограма? Дограма има в банята. Ами, в обявата пишеше, че 80 квадрата, тук не ми се вижда да е толкова... Защото вие не смятате мазето, стените, площадката на етажа. Добре, пичове, аз ви предлагам да теглим чоп, кой ще спи на площадката. Добре, сериозно, помислите. Да, знам, на мен ми харесва балкона. Голям е, мога да се сложат тази стотина под кой суджук, едно-две бурита. Това искам аз стотин апартамент и от една жена. Голям балкон. Абе, хора, не мислите ли, че апартаментът в Банишура беше по-добре? Ванеса не го харесва, гардероба бил малък. Добре, а хладилника? Ванеса не харесва името на квартала. Добре, бе, къде отиде сега тя? Оглежда банята, ще иде да я извикам. Абе, братче, откъде я намери тая Ванеса, бе? Не в Тиндър, къде? И голяма любов, голямо нещо направо. И в Тиндър са така, брат. Абсурд! Не! В никакъв случай! Защо, бе, зайче, майче? Девета квартира не харесваш вече, а тук найма е нисък. Първо, кухнята е много малка. Ти къде ще готвиш? Второ, гледай само за какво става въпрос. Гледай! Гледай! Ти тия 20 селфита сега ли ги направи? Да, ама не, искам да видиш ей тая грозната тръба тук отзад. Аз всеки ден като си правя снимки за Facebook, Snapchat и Instagram, как да ги качвам? Всичките ми последователи ще ми се подиграват. Не. Така никога няма да си намерим квартира. Това е просто аз... Какво чакаме сега? Друг брокер? Ай, братчет, с тия брокери, амам. Намерил съм този път собственик. Ето. Гледай. Така, чакай сега къде беше. А, ей тук, ето. Радосвет Ставрев. Недвижими имоти без посредник, цени по договаряне. Само много ще я помоля този път, ако обичате. Не се обаждайте, аз ще се договарям. Добре, айде. А, Жика, какво правиш тук, бе? Работна среща, недвижими имоти. Чакай. Жика, абе, ти да не си Радосвет. Някои ме наричат и така. Стояне, къвто не нормално бе. А по лична карта съм Живко, а вие сте? Аз съм изнервена. Изнервена? Какво прекрасно име. Това е приятелката ми, Ванеса. Търсим си квартира за всички. Ясно. Разбрах, нямам нужда от повече информация. Тук сме. Е, къде сме? Ето там. Ой, Жика, каква е тая маза, бе? Просторна, 100 квадрата. Добре, Жика, кой ще живее в този бункер? Аз съм живял до 9-ти клас. Добре, хубаво, айде, разбрахме. Дайте да си ходим, това е просто... Не, чакайте малко. Вие какво се търсите? Апартамент. Ефтин. Голям за двойки. А, и с голям балкон за съхранение на колбаси. И с хубава баня за хубави селфита. Ясно. След мен. Не е зле. Даже не е ужасно. Ей, Жика, този апартамент твой ли е, бе? Браво, бе! Хора, банята е страхотна. А найма? Колко му искаш? Наймаме го. Да. Е, Жика! Е, в Тиндър. Но къде да знае бил кой е Тиндър? Той Касиков ти знае. Голям балкон. Това искам аз ти знам. Не е много.
Yeah!